Здравейте хора, аз съм Дерби Експрес и тук до мен е строител. Кажи здрасти. Здрасти. В момента правим един хотел, хора. Какъв ти хотел, ето е нашата къща, бе? Каква е тази къща, бе? 2 метра. Да, хора. Тук ще му помагам. И ако искате да играете в мой сервер, пишете. И се коментирайте. Моля, абонирайте за мен и за братовчет ми, Даниел Иванов. Колко етажа си, строител, колко етажа си направил до сега? Да. 2 етажа. Айде, аз ще ходя да правя горния. Той горния има много зомбита, бе, строител. И сега ще убия зомбитата, хора. Крипарите, извинявам се. Вижте колко глупости. Да, на креатив съм, защото правим къщата, да знаете. На сървайвър няма как, защото това ще ни трябват много материали. Ще я направим и ще снимем клипчета в нашата къща, нали. Това не знам какво ще видиме, може и да ни е къщата. Не знам, но е много голяма. И е във... Добре, бе. Това е Криско, забравя да ви го кажа. Той не може да влезе за сървъра, защото строител го багна по IP адрес и не знам как да го оправим. Ако знаете, моля, напишете коментар как да го направим, да го унбаним. Защото ми е много чудно как да го унбаним, аз не знам. Какво ще правим тук? Строител? Да. Ти какво правиш в момента? Че като гледам на покрива, яеш колко зомбити и такива глупости има. Взема един дъма меч и ги избия. Да ги убия, защото съм много. Ти го разбра как да те унбана. Има унбан IP. Криско, бързо 23. И аз сега, Джини. Има го, бе. Видя ли? Изписа unbanned IP и там IP-то някакво IP. Видях, бе. Тук зомби. Ще играеш след нас? И така унбанахме Криско, хора. Сървър има даже и плюгини, много. Всичко има сървъра, много е як. Даже гледайте, аз съм хостер. И това е VIP сигурно, VIP-а. Аз съм хостер, но се правя на VIP. Защото само ще ми просят за ранкове. Да. Ще направим и... Добре. И хора, ще направим и такова Warp Jump. И на него наградата ще е безплатен ранг, примерно VIP ще е сигурно. Но още не е готов, тъй като стане готов ще го направим, да е. Я. Пламене, виж тук как стана като училище. Да, бе, видях. Хора, дай му сървъри да играе. Чакай, аз ще дам. Ще клипа колко минути е вече. 4 минути, добре. Бе, дай му там това, бе. Добре. Да влези, я вижте отдалече как се вижда, хора. Това е някакво... Ние сме някакви големи билдери, хора. Това не знам дали вие ще може да го направите. Нали, бе, строител? Да. Това човек е някакво билдерско. Ние го направихме за 1 час, това сега го ви... това... Виж, чакай, мълчи, бе, Криско. Това сме го направили за 2 часа. Представете си какво е. Ти трябваше да влезеш с Криско бъга 23. И ето кой е Криско, дет ми... Така. Криско, ти излезе ли, бе? Така, и Криско излезе.
Криско бъдат 23. Модератор. И хора, тук много ела тук бе, строител. 679. Строител. Кой е махнал ги? Махна ли зомбитата? Да, пише kill all. Ама не знам как. Абе не бе, ела тук при мене бе, виж тук колко зомбита има бе. И вземи да маните зомбитата. Тика модератор си да знаеш. Напиши се и виж къс. Аз съм постер. Не, аз съм. Ето са плюс. Какъв си ти бе? Не си бостер, ти си... Защото му е така на него. И здравейте, хората, съм Светослав. Мълчи бе, това е брат ми. Така, хора... Строител, как ще маним тия зомбите тук? Виж колко са много, качи се на втория етаж. И ето го Криско! Напиши нещо. Ето го тос. Всички сме така. Това е някакво много яко хора. Гледайте сега как ще се... Аз съм онер. Не си онер, ти си вип. Аз съм се направил виж. Криско! Знаеш защо се е направил вип? Защото да не му искат безплатни ранкове. Иначе той има и... Да, онер е, той има онер и вип. Аз виж къв съм. Той е косър. И Си ли са командата, виж? малко забива. Това ли ще е края на епизода, хора? Ами, може ли да съм онер? Какъв... Криско иска да е онер. Ми направи го де. Добре, първо ще бъде 23. Ама има ли такъв ранг? Няма такъв ранг. Добре, тогава съм. Виж, тогава трябва да съм като тебе. Не, направи го хеят админ, да, ако иска. Искаш ли хеят админ, ме Криско? Добре. Ама ти заедно с онер, нали? Да, бе. Готов си, хеят админ си. Вау, това е хеят админ, е много як. Така. И нека да правим работите тук. Добре, тук вътре сме направили... Тук всичко сме направили вече. Елате на втория етаж. Всички на втория етаж. Аз и сега гледах, че ми лаги много. Окей, тук сега с Криско ще правим втория етаж. Ние сме админите, да знаете, хора. Няма други, само ние тримата сме. Ай, вече ми пише онер. И две, бе, Криско. Аз съм като онер, нали ли? Да, като мене. Добре. Всички правила имаш. Всичко е на също само Чуйте, хора, чуйте сега. Виж как ги прави това Криско, яко. Добре, аз какво трябва да правя, че ми е скучно? Помагай на Криско. О, аз се сетих какво ще правя. Че само да си взема... Криско, виж, ела. Спри клипа. Що? Така. И хора, това ще е за сега. Моля, абонирайте се за мен и за братовчет ми Даниел Иванов. И